Да, чая, който пия, е обикновен. Не съм в Истанбул, но благодарение на Истанбул яде и този пакет невероятна емоция с книги, всъщност ми предлага едно пътешествие из Истанбул. Ела да ти покажа. А ето какво съдържа и пакета. Започваме с утро в Турция. Приготвяй турска закуска, каквато съпругът ти само би мечтал. А ето и ароматни съкровища. Какво би правила без тази книга? Всяка една подправка обяснена за кое точно ястие трябва да бъде. И не се притеснявай, тук няма никакви сложни рецепти. Само автентична, лесна и проста кухня, която всяка една домакиня, дори в България, може да приготви за своето семейство. Виж, съдържа много култура, история, усети ароматите и вкусовете от египетският пазар. Виж само, всяка една рецепта е придружена с снимка, има култура, история за всяка една рецепта. Всичко изпитано, над 5000 продадени книги. Побързай, за да се здобиеш и ти с целият промоционален комплект. От линка по-долу!